Здравейте, аз съм Лора и много обичам да пътувам. Много обичам и планините. За щастие в България имаме 39 планини. Решила съм да се кача на най-високите им върхове. В моята програма връх номер 3 се нарича Руй. Намирам се в Руй планина, която е разположена в западната част на България. В момента съм в село Ломница, откъдето тръгва една от пътеките за изкачване на върха. Според табелите, след 3 часа и половина ще съм горе. И надявам се мъглата да я няма, да е само бегал спомен, защото върха е панорамен и оттам би следвало да се откриват супер гледки. Чарли е с мен, има настроение, има мъгла, кучетата лаят. Това не е много добре за мен, малко ме шубе от дивите кучета, но нищо, хайде! Атка, да, магази здраво, браво! Пътеката е доста широка, кална, както може би сте видели. В началото има по-стръмни участъци, но не са въобще страшни. Беше си сумрак в първата част от нея, много тъмно, но слънцето вече пробива и през цялото време, почти през цялото време до хижа Руй се върви в гора, което е добре, особено лятото, защото ще е по-прохладно. Има доста коларски пътища наоколо и шанс да се заблудите, но има и табели, дори да са скрити, търсете ги, ще се ориентирате. Слънце, сянка, сянка, слънце, слънце, сянка. Хайде, Чарли. След 2 часа и 7 км според GPS-а вече съм на хижа Руй, която е заключена. Работи по заявка, доколкото знам. Има чешма в близост, много вкусна вода. Също това е единственото място по маршрута, където може да наточите вода. Българското знаме се вее гордо, ей там вляво. Хижата е разположена на красива поляна, има глухарчета, върха се вижда отгоре при ясно време, а отляво виждам нещо като беседка и пейка. Това е също приятен начин човек да отмори, ако е решил да се кача чак догоре. Да, пътя е широк, на пръв поглед изглежда доста лек, лежерен, но си е само изкачване през цялото време. На места даже доста стръмно, така че погладнях, време да хапна нещо. Храната е готова, нещо семпло, направено много набързо и ще е доста вкусно. Хляб с квас, спържа с сушени маратарки и малко пушен черен пипер и рохко яйце. Рохък жълтък, вижте как се разтича. Красота! О, да! Просто нарязнах хляб, леко го минах през огъня с разтопено масло, за да подуши от силата му и за да стане хрупкав все пак. След това запържих и спържата, макар че може да не се добавя масло, аз добавих, защото ми трябват калории. Към спържата само пушен черен пипер и сушена манатарка стрих, за да има ароматна гора, пък и много отива според мен. После едно пържено яйце в масло. И това е. Отделно има и кисели краставички, люти чушки, за да става още по-добре и богато. Чесън много върви според мен. Това са доста калории, но те са ни нужни. Денят се очертава да е дълъг. Нямам търпение за първата хапка. Трябва да е много хрупкаво. Бягай, бе! Направо уникално. Разтича се. За Чарли няма. Много богато хапване. О, тази чушка огън. Не мога да оставя моя верен приятел Чарли. Спържа? Край. По-малко, Чарли. Спържата е много характерна храна за този район на България.
изглежда по този начин. Месо и сланина, готвени дълго време, докато месото стане на конци. Сега заради жегата е тръгнало леко да се разтопява. Много е вкусно. Нищо друго не й трябва. Хляб, хубав хляб и спържа. Това е напълно достатъчно. Аз днес бях разточителна с яйце, поглезих се с манатарки. Това е регионален специалитет и трудно се намира по магазините. Не съм правила аз спържата, купих я и после ще ви покажа мястото, от което съм я взела. Страшно много обичам, когато пътувам, да опитвам местна храна. Всъщност това е една от причините да обичам толкова много да пътувам. Виждам красиви места, запознавам се с местните специалитети. Направо се чувствам като Гордън Рамзи, истински кулинарен изследовател. Колкото и нескромно да звучи това сравнение, си е истина. Купувам си спържа, правя си я на сандвич, нали? И той прави същото, не е ли така? Търси интересни и красиви места по цял свят, опитва вкусна регионална храна и накрая готви. На 13 септември нямам търпение да гледам новия сезон на кулинарното му предаване по National Geographic. Той ще е на остров Тасмания, аз ще съм в България и ще обикалям красивите места. За щастие тук има супер красиви места и много вкусна храна. Идват хора. Ще ги почерпя с сандвича, с спържа, ако искат да опитат. В планината трябва да се споделят хубавите неща. Добре си изкарах на хижа Руи, доста време, просто ми беше супер хубаво, но върха си е горе, аз още не съм се качила. Виждате ли табелата зад мен? Дава, че 1 час и ще съм там. Да видим. Има и десерт. Малки на дъно са сладки горски малини. Жестоки. Чарли ги обича. Добре, ще ти дам една, Чарли. Хайде тази за теб. Трева и малини. Много обичам малиния, тези са супер ароматни. Явно връх Руи ще се окаже супер труден за изкачване. Много изкушения има по пътя. Иди край. Давай да вървим, стига толкова смеяли. Пътя след хижата е доста стръмен. Това е терен, в който има много коприва. Няма да остана суха от цялата работа. Чарли също. Чарли, айде давай напред. О! Боде! В моето село казват жъка. Жъка ме копривата. Гадост! Обичам я на супа, но не е по цялото ми. Сега с щеката ще си направя път, доста е гадно. Давай, Чарли! Било добре за оросяването. Аз съм си добре с оросяването. Айде, давай! Много коприва, здравейте! Много е, нали? Нагоре само коприва. Много. Чарли, бягата. Много коприва има последните метри до върха. Никой не иска да прави Ти последни метри далеч сме още. Нищо да е, то така се казва за накъсване. Здравейте! Хайде бе, малко коприва, но никой не е много. Колкото може. Благодарим за което, да. Ей, красавей! Това е показателно, че не е много популярна пътека, след като има толкова много коприва. Групата, с която се разминахме, са направили каквото са могли. Отстъпкали са, но трябва някой да се вземе с задачата. Под самия връх намерих и боровинки. Так му ще да кажа как така няма. Ето го, вижте какво прави. Вижте какво прави боровинките. Ето го! Ето го вляво. Ей там. Последни метри до Руи, последни метри до Руи. Връх Руи, 1706 метра. С Чарли отново сме тук. Бяхме тук преди няколко години, когато той и аз бяхме по-млади. Прекрасна гледка се открива от върха във всички посоки. Супер късметли сме с времето. Какво по-хубаво от това? И моето любимо знаме.
Връх Руй наистина е много красиво място. Човек може да изкара тук часове, без да му доскучае, със сигурност. От хижата виждахме върха, от върха също се вижда хижата. А това е гранична пирамидка. Но около има доста такива. От едната страна съм в България, от другата вече съм в Сърбия. А сега ме чака доста ходене в обратна посока. Доброто ходене в планината завършва така. Намирам се в Парамунското ханче. Вътре може да си купите и спържа и да си я сготвите. Или да си я хапвате вкъщи, защото е много вкусна. Аз си поръчах спържа с яйца и ми е вкусна бобчерба, печен хляб и след ден като днешния повече не ми трябва. Купих си много неща отвътре. Всичко е домашно направено. Гъби, кладница, които са мариновани, малки чушлета. Взех си гюбек, ръчно правен кашкавал с правки, пушено месо, което било много добро, не съм го опитвала до сега. Овче мляко, прекрасен час по зале слънце да си в някоя кръчма и да ядеш вкусна храна, нали? След ден като днешния изпълнен с толкова красиви гледки в Руй планина, беше ден изпълнен също и с кулинарни вдъхновения. Сега пак съм на маса, така че край. Сега ми остават само 36 върха и мисията е изпълнена. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, споделете го с приятели, дайте палец нагоре и не пропускайте да се абонирате за канала ми, ако до сега не сте го направили. Аз съм Лора, приятелка. Чао и до скоро!